1 от 4 жени в България е жертва на домашно насилие. Всеки трети българин е ставал свидетел на акт на агресия в семейството. Установено е, че когато се влезе в цикъла на насилие, той трае средно 10 години. За тези жени няма никаква официална помощ. Защо е толкова щастлива, когато го види? Защо го прегръща? Защо го целува? Защо? Сега тя е на земята, безпомощна. А той продължава да я рита. Чисти букук такъв, изкръщя баща ми. А тя пак нищо не отговори и се наведе да чисти. Понякога искам и аз да ударя мама. Защо винаги ме мълчи и само плаче? Защо изобщо ме е раждала, като не може да ме защити? Ако нямах дете, колко лесно би било да сложа край на живота си. Веднъж опитах, изпих няколко опаковки различни хапчета с много вино, но не успях. Даже и това не ми се отдава, ми каза той. Аз съм Свето. Когато четеш тези редове, може би ще съм мъртва, но не ме съди. Това е моят избор. Обичам го. Той е всичко за мен и избирам да умра от ръката му, но да бъда до последния си дъх с него. Съседите ви мразят. Те първо те съжаляваха, но вече на всички е ясно, че доброволно участваш, че също си такава. Прекаляваш, като ще викаш за помощ, да не беше отваряла. Нас твоята душа не ни засяга. Натоварва ни. Чета специализирана литература и се опитвам да разбера чувството, което изпитват децата, когато родителите ги обичат и закрилят. И не мога да го разбера. В мен е празнина. Не мога да обичам, имам проблем с докосването, мразя секса, самонаранявам се, нося маска на щастлив човек. Искам да знаеш, че ти не си позор за рода му, само защото си момиче, както той казва. Преживях всички форми на насилие – физическо, сексуално, психическо и оцелях. Знам, че не съм сама.